малки на размер, изящни като картини. Събрали в себе си цял пъстър и богат свят, изкусно изработени амулети, с облик на пафти, красят женската снага. Преплетените образи на животни, цветя, религиозни символи и филигранни нишки впечатляват не само с майсторството и изработката си, а като насладата, която носи препрочетената книга, всеки повторен или потретен взор разкриват душевността и характера на предците ни. Откриват една мистична молитва към Вселената за закрила. Под мощта на пламтящия огън, горещата жарава и сръчните ръце на занаечии, студеният метал се огъва и се превръща в хармонизирани знаци и символи, преливащи в колоритни образи, които оживяват върху пафтите. Сребърният, златният или медният отблясък напомнят за чистотата и неспиращия цикъл на живота. А двете огледални форми имат сакрална задача – да пазят новото начало. Пафтите разкриват и портал към друга реалност – реалността на изкусни майстори, вложили душата и сърцето си в тях. Отдадени на задачата да пресъздадат мирогледа на българина, те изработват не просто накити, а ювелирни произведения на изкуството. Като централно изделие на златарския занаят, пафтите показват едно изключително разнообразие в форма, в декорация, техники на изработка. Те са централен елемент, те са атрибут на накитната украса към женския празничен костюм. От втората половина на 18 век до към 20-30 години, а в някои селища и до средата на 20 век. Има сведения, че пафти като накит са носени и от мъже. Това е в епохата на българското средновековие или в определен културен контекст. Техниките, които използват майсторите златари, са най-разнообразни, от отливане и коване през филигран и грануация. Притежават достатъчно голямо орнаментално поле, което позволява да се разгърнат различни декоративни или сюжетни композиции, демонстриращи от една страна азиатска пищност и разточителство, от друга стилистиката на европейския ренесанс и барок, от трета местния художествен вкус в плателно, в различни символни изображения. Не мога да не отлича по техният изключителен вид, по тяхната големина и, бих казала, орнаментално разточителство, така наречените македонски тип пафти, които отлично хармонират на цялостният вид, конструкция, стил на облеклото, както и на сърмения блясък от изобилната сърмена везба. Пафтите са знак за социален и възрастов статус. По техния вид, количество и маниерна изработка, едно време народът отлично е разпознавал имотен от беден, мома от невеста или пък по-млада от по-възрастна жена. Дълбоко скрити и запазени в недрата на земя, пропита с болка и спомени, тайнствените амулети устояват на бурните времена и катаклизми, за да пренесат през вековете завещаното от предците ни. Във времена на гонения и бягство, когато родният дом се превръща в чужд, символите на един народ са онази опора, онзи проводник на ценности, който е извор на сила. Сила за възраждане и сътворение. Пред мен е съкровищницата на нашата фамилия. Това са пафти, които са типични за бежанците, които идват от Егейска Македония. Много са редки. Срещат се, но смисъл не е като типичната българска
кръгла пафта. Много е ценна за мене, защото той е предаван от моята прабаба на баба ми, след това е останало тук в рода, нали? И баща ми го предава на мене, защото в моята душа е фолклора. Искам да се пренеса в миналото, да усета духа на моите предци. И затова продължавам тази традиция, продължавам да ги паза, паза ги като очите буквално. Горда съм, нали, с това богатство, което имам, и съм щастлива, че сме успели да запазиме нещо много ценно за нас. Доколкото знам, те след като тръгват от баница, взимат със себе си само ценни неща. Взимат пари, жълтици. Пафтите, дрехи са носили много малко, просто за само с това, което се облича, защото не са имали възможност. Те са тръгнали оттам с каруци. И предполагам, че след като тия пафти са донесени тук, те с тях са били ценни. Всъщност, тя, пафтата е много ценна, защото се дава на младата невеста. Тя пази детеродните органи, пази ги от зли очи. И жената трябва да ги носи първо, за да я предпазват, и след това да се знае, че е омъжена, и да се знае в кой род е омъжена. Всичките тези пафти, които са донесени от бежанците, имат нещо, с което се е познавало, че са точно за този род. Предполагам, че и тук има нещо, което някакъв малък знак, може би, който точно личи, че е бил за нашия род, но не мога, не знам кой е. Но изработката е изключително красива. Всичко е сребро. Това нещо мисля да го предам някога на малкия ми син. Той обича също фолклора, интересува се, и мисля, че той ще бъде достоен наследник. Той ще го запази. Предполагам, ще го предаде и на неговите поколения някога. Мястото на пафтите е функционално и символично определено. То е на средата на човешката фигура и играе главна роля в конструкцията на костюма. Пафтите затварят кръга на колана, и то точно в тази част от тялото, която е считана за най-уязвима, най-податлива на влияние, на лоши погледи, на някакво външно зло. А известно е, че пафтите имат празнична употреба. Точно по време на празник човек е подложен на обществен показ. Той е най-уязвим. А в митологичната символика кръгът, който образуват заключеният от пафти колан, е едно олицетворение на живителната сила, на плодородието. Кръгът в същото време изразява идеята за завършеност, заключеност, за цялост и за едно висше съвършенство. В този смисъл пафтите притежават наистина една огромна охранителна сила. По време на хоро, когато с целият този блясък сърмен заблестят металните украшения, включително и пафтите, и зазвънтят, това е един магически способ да се отблъскне, да се отхвърли злото. Прибрани и съхранявани в продължение на години в съкровищницата на всеки дом, предавани от поколение на поколение като реликва, пафтите са заръка и мисия за съхранение на българщината.